Клип 330, Александър Серцов, 5 години. Хайде кажи здравей на марсианците. Здравей. Здравейте, марсианци. Как е на Марс? Как е на Марс? Айде да има една песен. Къде са ми детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с златните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравия чин? Абе, тире запетая, забрави ги вече, амин. А не с моя собствен наследник извършва геройски вериги. Къде е момчешката дързо се теде, защо не върви? Вече бързите стъпки отвидаха вече, ехо не чувам, уви.